жълт и розов отбор. Така. Искам всички да седнете в кръг около вашия тренер. Така. И тогава стана страшно. Морската буря бушуваше дни наред. 9-метровите вълни се разбиваха по бреговете и убиваха всичко живо. Кораби се разбиваха, мачти се пречупваха. Хората се бореха за живота си, корабокрушенци се скопчваха с последни сили в всяко нещо, което се изпечеше на погледа им. Беше ад, беше буря, след калици прорязваха черното небе. И после всичко утихна. Стана спокойно, морето заплиска спокойно в брега, а оцелелите смели корабокрушенци, стотина на брой, едва бяха доплували до този бряг. Те трябваше да оцелеят. Те трябваше да намерят своя път обратно към обществото. Брегът беше красив. Брегът беше прекрасен. Но те не знаеха едно нещо. Този бряг бе населен с канибали. Те дебнеха зад всеко дърво, зад всеки храст. Бяха готови да изядат всеки HR, защото за тях човешки ресурси означава хранителен ресурс. Те ще си харесат девойка. Те ще изядат най-добрия мъж в вашето племе. Но само ако вие не се спасили от тях. Канибалите обаче вечеряха само по здрач. А до здрач имаше цял час, в който всеки от екипажите трябваше да измисли как да оцелее. Първата ви задача е да изберете капитан на вашия екипаж. Точно на вашия екипаж. Кой е капитанът ви? Хайде! Ма много мисля! И айде, ето още го изправя много! Айде! Давай! Христо! Готови ли сте? Кой е вашия капитан? Теси! Колко победама имаме за капитан. Шапката на главата. Готови ли сте с боен вик? Хайде да чуем вашия боен вик. Много странен боен вик.
Я пак? Йо-хо-хо! Те си от коя фирма? От Бакцаров. Супер! Добре, я да чуем. Тук кой е капитана? Капитана се казва? Стефан! Хайде боен вик за капитана! Ей, чар! Супер боен вик! Добре, хайде да видим тук кой е капитана. Аз съм капитан. Иха! Това е! Ти си за канибал ставаш. Така, как се казваш? Борислав Игнатов. Борислав, боен вик за капитана? Иха! Ей, тук има енергия сега. Я да видим, тук имаме един капитан, който изглежда като полицай. Извинявай го. Аз съм капитана. Нямам партизанско име. Не, ако решиш, можеш. Добре, Иво е капитана, Иво от Пикадили. Бойния вик? Изядохме ги. 3-4! Изядохме ги! Иха! Супер! Я да видя вашия отбор. Кой е капитана? Миги съм капитана на отбора победител в тази игра. Иха! Тук вече имаме много самоуверен отбор. Я да чуя бойния вик. Добре. Така. До тук имаме вече екипажи. Да видим какво ще правят. Имат си капитани. Обаче, все още не знам кой е на борда. Първото нещо, което трябва да направите, за да опознаете своят екипаж, тренерите ще ви раздадат по една бяла кърпа. Вашето разузнаване е разбрало, че наблизо има едни страхотни острови. Но за да стигнете до тези острови, вие трябва да намерите някакво превозно средство по възможност да плава. Обаче, място на тези острови ще имат само хората, които защитят мястото си там. Тоест, знанията, уменията, които имат, трябва да бъдат ценни за новото общество. Всеки от вас идва от различна фирма. Някой прави хляб, други бира, други като моята фирма дава катул. Всеки има някакво умение. На тази кърпа вие трябва да напишете 3 думи, защото точно вие трябва да се спасите в новия свят. 3 думи. И ви давам 3 минути.